Хора, аз съм Найкмен, днес ще имаме клип на Майнкрафт. Оцеляване. Ще ти разсмия скина. Кой скин да е този? Това е нов клип, малко съм го започнал, само ще декорирам и ще правим. Не на Survival, на Creative ще играем малко. Така. Малко бавно започва нещо. Малко ще ми лаги, защото снимам клип. Ето аз съм го започнал. Първо път ми лаги, не мога да разбера. После ще запомня ние с дъвки. Аз ще почна да качвам снимки не снимки, клипове на Clash Royale пак. Само че съм малко по-горе на арена 6 и 7, още малко ще съм. Звука не знам за какво съм го намалил на играта. Не съм. Че малко ще го усилим. Multiplayer game. Къде? Visual. Show audio. Всичко е нормално. Ето готово. Сега малко по-добре. Колко са 10 филми. Значи аз съм сложил къщата в планина да е. В момента само малко да се го издигна. Ако ми лаги толкова не мога да спаня на Майнкрафт, като си мога. Ето на Clash Royale не ми се вероятно, но не ето тук в тази планина. Не се заживахме така. Че само да оправим тази дупка. Тая също, това. Тъй. Така, тук само да сложим малко дръвчета. Да поизравим. Тъй. Не. Така, там давай, тук вече няма смисъл да слагаме. Така ще го запълним да не стане празно. Тук ще направим същото, да не е празно. Така, да почнем декорирането. Така, първо ще направя долу спалнята. Така, моите спални тук и ще направим дърво. Тъй. Ще направим голяма. Да се направя гардероб. Много интересно, скоро научих как се прави гардероба. Той не е че голяма работа, но пак да е хубаво. Да направим таван. Няма ще тъмната стая. Само малко ще направим по друг начин тавана. Така ще го направим. Така. Тъй. Ето го. Това ще е спалнята ми. Така. Слагам тук едно легло. Тук правя гардероба. Нямам друго. Не това е. Така. Или не, няма да правя така.
Сега да видим вратите как ще ги направим. Малко ще трудно, ама... Стана ли? Става. Супер. Само че ще сложа още отгоре да стане така интересно. Не. Така, ето. Така, тук да сложим малко врати. Май стане дълговичата, но не се знае. Ще видим. Така. Тук да си правим кухнята. Тя ще е от това камък. Така, още това е толкова. Така. Тя няма да е висока, защото гледам, че няма много място. Зато и така ще стане. Камън. Така. Какво стана? Сега да почнем да я правим ние. За нея какво се изисква? Една мивка. Не че голяма мивка да е. Пак нещо. Горе за шкафове ще използвам често. Така да стане по-интересно. Пак за хладилник ще сложа пак нали върти. Малко по-тежи ще са. Ето. Стана моят трик. Нагоре пак ще сложа такива. Друго какво се изискваше, да напълня тези неща. Готово. Само да сложа малко отстрани дърво. Да е стане. Тук ще ви сложи печка. Здравни хора, главите ми гасити. Това беше лелен. Ще сложа малко цветя. И това са цветята. Това пак тук има малко затруднение за си неща. Така. Ето както казах кухнята, това ще е само ни върти може да сложим. Не, то си. Не. Кое, то си от джунгъл, да се гледа какво става. Опа, извинявайте, малко пак ще дам на пауза, че не звънят. Ето ме пак тук. Имах малко работа. Ти как се озовал тук, бе? Добре, тук сега ще почнем за оградяване. Работят. Дадох на пауза набързо. Аз ще направя това, дали дет цялото ще го заоградя, ще го правя. Ще дам на пауза, после като е готово ще го пусна. Ето как е станало. Само сега тавана остана да направя. Ето как гледате. Само тавана ми остана, тук сега ще го запълня това. Малко племени пак вика. Добре, това ще за този клип и чао хора.